Твоя ден продължава. Всички предупреждават, че ни чака много кална предизборна кампания. Включително служебният премиер Димитър Главчев я видя като, меко казано, напрегната. Ако скандалите през последните дни са само предястието, питаме се какво ще е основното в менюто. С мен са Румяна Коларова и Евгений Дайнов. Здравейте! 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 Ще по различен начин мислех да започна, ако не бях чул интервю то ежедневното на Бойко Борисов в коларите на Народното събрание, което той съобщи, че Георги Гвоздейков искал да бъде шефа на предизборния им щаб. Това майтап ли е? Вижте сега, той... Аз не разбирам въпроса, ако искаш да ни го изясниш. Да, сериозно ли е това нещо, Георги Гвоздейков? Аз не те да знам. Как ви се струва? Как ви звучи? Защо да го прави това нещо? Бойко Борисов казва по 6 взаимоизключващи се неща на ден. Аз отде да знам кое е... кое до кое води. Така че аз нямам отговор на това въпрос. Хайде се пак малко логично да разсъждаваме. Истината е, че по правило главният секретар е този, който отговаря. В момента там има един вакуум. Макар, че има изпълняваща длъжността, едва ли, нали, все пак трябва някаква политическа отговорност да се носи, човека трябва да е назначен с някакъв мандат политически. Нямаме такова нещо. И съответно Борисов търси министър, който може да бъде идентифициран с Продължаваме промяната и едновременно с това няма да се подчини на дисциплината на Продължаваме промяната, които ясно и откровенно казаха, че не искат да се ангажират с властова позиция, свързана с провеждането на изборите. Това е някаква провокация, обаче, може би. Е, защо да е провокация? Не, защо да е провокация? Вижте, той в момента няма нужда от провокации, защото последните социологически изследвания, които отразяват реално погледнато на гласите на гражданите, поне преди една седмица, ако не 10 дена, ви показват какъв е резултата от провалените преговори за съставяне за ротация. И те в случая са в полза на ГЕРБ. Така че в случая Борисов не търси някакви такива действия, според мен, резки, а просто си отстоява позицията. Позицията му каква е? Компромисна. Той иска да бъде партньор с Продължаваме промяната. Търси ги тях като основен партньор, защото вижте, на тази значи, кампания ще имаме две... позиция е, че предлага позиция за Георги Гвоздейков, който беше изключен от Продължаваме промяната, понеже реши да остане в никакъв случай в няма да действа кабинет. Срещу Продължаваме промяната. Дали? Айде сега, остава пък и това... Ема не, извинявайте, да не си говорим глупости. Ясно е, че Гвоздейков, той каза, че е лоялен към тях. И едновременно с това иска да си бъде министър човека. Не малко хора в тази държава искат да бъдат министри. Той е лоялен към тях, обаче иска да бъде министър в правителство, което при съобщаването те станаха изтръгнат. Не, вижте, което нали, неговата, ако си слушахте аргументите му, неговата логика е, че той иска да си продължи тези неща, които върши. С перспективата, че скоро друг кабинет няма да има. Така че от тази гледна точка Борисов си взема една позиция, която му е много изгодна. Аз не виждам, значи смисъл, тук едва ли той ще навлезе в някакво противоречие, но не знам доколко министър на транспорта може да отговаря. Аз това, което мен искрено ме така изненадва в случая, е несъответствието между ресора, за който отговаря Гвоздейков, и нали, природата на организацията на предсрочните избори. Това е нещото, което... Добре, ще видим това, дали ще се случи или не. Дали, дали е метап, провокация или пък напротив сериозно... То звучи много парадоксално. Предложение. Това е безспорно. Господин Дайнов, как отговаряте на въпроса защо сега? Защо сега са уволненията, кученцата, арестите? Ако чуя още веднъж за кученце или за пудел... Какво правите? Наистина ужасно ще се ядосам. Защо ви ядосате това нещо? Ами, що не говорим за пътната карта за Турски поток, а за това дали... Това пудел е ония пудел. Значи не ме занимавайте с такива... Значи, нали знаете, че умните хора обсъждат принципи и ценности и идеи? Глупавите хора удумват други хора. А какви са хората, които говорят за пудели тогава? Изключително си глупави, вероятно, ще искате да кажете. Обаче това е пудел... Знаете ли, тук има една друга подредба. Аз завчера имах една публична сказка пред активни граждани и на глас пресметнах, че до изборите остават 60 дни. Ако се организират, както се организират по 3 изумително грозни скандала всеки ден, са 180 скандала. Тези скандали са насочени срещу ППДБ, следователно те ще имат много тежка задача да задържат някакви позиции на изборите.
Това е голямата картина. Има втори пласт тази картина. Защо е срещу тяхното насочено всичкото? Защо по три пъти на ден? Защо кученца вместо пътна карта? Защо часовник вместо убития Божанов? Нали виждате какви са разликите в нивата на говорене? Аз ще ви кажа какво се крие за това. Препоръчвам ви статията на Иван Кръстев в Financial Times 4-5 дена. Той изведе един много важен принцип. Когато популисти тръгнат да се връщат на власт след известно отсъствие, те са мотивирани от една единствена мотивация, която да отмъщават. Това се страхувам, че ще пронизва темата за отмъщението, ще пронизва всичките предизборни говорения. Аз не очаквам да чуя политическо говорене. А тезата, че институциите си вършат работата, че има контрабандна дейност, която е следена от известен период от време. Просто таймингът е такъв, че се засече с падането на редовното правителство, идването на служебното. Защо смятате, че тази теза е нелегитимна? Защото не може аз по цял ден да имам лекции за Платон и Аристотел, да се прибирам в къщи и да ми казват, че междувременно три грозотии са се случили. И да ме питат за някакви кученца. Значи, ма не, оставете ги кученца. Добре, да ви питам за сериозните неща. Шефката на митниците е с белезници. Главният секретар на Министерството на вътрешните работи е уволнен. Говори се, че бил таен свидетел. На Асен Василев му сложиха таргет на гърба и сега се чуят как да го застрелят точно. Как да го сготвят. Така че, вижте, ужасно грозно. Залога в тези избори не е кой ще спечели, кой ще загуби. То е ясно. Никой не може да издържи на 180 скандала. Ами ППДБ ще имат лош резултат. Никой не може да издържи на 180 скандала за една кампания. Никой. Няма такава политическа сила. Това е залога. Залога да не се гласува. Залога да бъдат омаскарени изборите. Залога с каква крайна цел? Всички да си говорят за пудели, а не за селско-стопанска политика, например. Да се чули някой в последните 10 дена, 100 дена да говори за селско-стопанска политика. Господин Дайнов, вие за пачки не сте ли говорили преди време? За пачки в спални не сте ли говорили? Аз ли? Например. Да. Не. Никога. Аз не. Добре. Аз съм политически анализатор, за кратко с политолог. Аз анализирам структурата, легитимността, функциите и целите на властта, идеите зад нея и евентуалната посока, в която тя отива. Извинявайте, ако ви се струва, че профанизирам този разговор, намесвайки малкото сладко кученце в него, но той е все пак във връзка с изтетли... Ако ще говорим за кученца, вие колко кученца сте имали през живота? Сега споделя съм имал. Имал съм едно бяло кученце преди време, после котенце. Аз съм на пето. Но не е това разговора. Така ли? Разбира се. Да. Защото това... Защо ходи куче по масата? Защото ще му направят... Значи слона в стаята, защото се превърна в пуда в стаята. Защото както се изрази адвоката на Стефан Тодоров, ще се правите първа експертиза. Това кученце същото ли е като това кученце? Което седи до Бойко Рашков, същото ли е, което носи пачките? И от това ще разбереме каква аграрна политика предлага Пеевски за предизборите. Не. На изборите се говори кой какво предлага като политика. Не. Доколкото се ориентирам, крайната цел е да разберем влизат ли безпрепятствено най-различни хора в Министерството на вътрешните работи, които да се запознават с началниците и които същите тези хора в последствие да се окаже, че са съдени за контрабандни канали. Това е връзката между кученцето нали се и за сериозните кученце, неща. Въпросът е кученцето ли е влизало? Какво? Значи, не ме вкарвайте в това. Аз няма да вляза в това. Аз няма, разбирате ли? В Солженицин има много важен текст. Не участвай в злото. Ако не можеш да го спреш, не участвай. Аз няма да участвам в всеобщото усилие да се обсъждат ужасяващи простоти, вместо да се обсъжда какви политики се предлагат. Аз в това усилие няма да участвам. Добре. Няма. Добре, нека тук да кажем поне две бележки. Първо... Стойте да не тръгнете, моля ви. Първо, да. Първо... Чак до там не ми дигнахте температурата. Добре, радвам се. Първо да кажем, че историята с кученцето е почти същата като историята с шкафчето нощното. Защото нали, кученцето е само идентификатора, около който се подрежда някакви пачки банкноти, за да може след това да се говори за корупция, която за така
да го кажем така, невнимателния зрител, тези, които просто гледат телевизията, докато нещо друго правят, е много, много силен индикатор и просто така много силен аргумент, може да се каже. Но ако не влезем все пак по-сериозно в проблематиката, истината е, че основната тема за критика срещу ГЕРБ беше корупцията. Mm-hmm. Затова най-лесният начин ГЕРБ да излезе от тази стигматизация е също така да започна да говори за това. Вие ще кажете, че ГЕРБ го организира това нещо с ним. Не бих казала, но просто бих казала, че това е един и същи стил на пиар. И аз наистина не мисля, че трябва да го коментираме тук с Дайнов, просто защото това нито ни интересуват тези аспекти на политическия процес, нито пък сме специалисти по тях. Но пък сега, аз бих искала да анализирам нещо, което е нали, по-системно и наистина има отношение към политическия процес. Бих казала, че революцията, която Дайнов 4 години прокламираше, агитираше за нея, се оказа един елементарен пуч, една корупционна мрежа иска да вземе връх на друга корупционна мрежа. Бих могла да го опиша и по друг начин. Нали, с термините на дълбоката държава, което аз не приемам, защото аз не съм за такива конспиративни теории, не ги приемам, но така или иначе има изключително силна прилика между два сценария, а които, нали, да го кажем така, архитектите на българския преход нямат голяма фантазия, те работят по шаблон. И това, което аз виждам, че се случва през последните 3 години, е опит да се повтори шаблона с Симеон Сакскобургготски. Ама нито Румен Радев е Симеон Сакскобургготски, нито Асен Василев е Николай Василев, а пък да не говорим, че Милен Велчев в никакъв случай не е Кирил Петков. Не смисъл обратно, Кирил Петков не е Милен Велчев. С други думи бих казала, че виждам едно много ясно повторение на опит да се подмени, да се по някакъв начин измести дясното такова, каквото е структурирано и чрез Демократична България най-вече, но и чрез ГЕРБ, който е определено член на Европейската народна партия, от нещо ново, някакъв нов политически продукт, в който нали, имате две млади момчета и отзад тях седи някакъв политик с всенародна харизма. Но наистина и мащабите и качеството на играчите, които наблюдаваме от 2020-2021 година, е изключително ниско в сравнение с НДСВ, такова каквото го помним, 2001 година. Разбрахме. Значи, да. Виждате през 20 години опит да се възстанови и да се по някакъв начин да се спре, да се преструктурира, да се промени, да се разбърка, ако щете, ситуацията такава, каквато съществува. Господин Дайнов, допусна ли според вас грешка бившия вече премиер Денков, както и Асен Василев, за това, че застанаха до главния секретар на МВР и до шефката на митниците? Това нямам никаква представа, защото не сме видели края на тези неща. Ние няма и да ги видим. Тоест този въпрос няма отговор. Нито един от тях няма да стигне до дело в съда. Много е достойно да имаш часовник, значи да получаваш такива скъпи подаръци и така нататък. Значи аз мисля, че все пак от етична гледна точка, нали, дори професионални критерии, Евгений, той не отговаря по никакъв начин. Е, въпросът беше Денко направил грешка. Дали е направил грешка, когато е да защитиш такъв човек? Аз съм на принципа милиционер ли е виновен до доказване на противното. Милиционер ли не ми го хвали? Така че дали в случая съм прав? Той е милиционер, не бил като милиционер? Другите милиционери, казват. Не, този главният секретар. Тогава значи Денков е сбъркал. Ако се доверява на милиционер, сбъркал да се доверява. По принцип, да, но ние не знаем как ще завърши този сюжет. То няма да завърши по никакъв начин. Този милиционер, казаха, е различен. Дори Лена Бориславова, сега тя много неприятно и стана, че впоследствие това се превърна в акцент. Каза, че на лицето му личи, че не е като другите. Знаете ли, за първ път, когато бях на 12, в час по география, училище Юрий Гагарин, влязаха двама униформени представители на Народната милиция, извадиха му отчина и му вкараха в Ленинско районно управление на Народната милиция в детска педагогическа стая. Аз от тогава чакам да видя добър милиционер. Може би рано или късно ще се появи. Добре. Айде да видим сега по това, което тръгнахте преди малко да говорите за резултатите и за това, че ПП и според двете социологии, които аз видях, не можем да ги цитираме в момента, са на много голямо отстояние
от ГЕРБ. Значи, вижте, момента, в който тези нагласи са регистрирани, казах е поне преди 10 дена. Което означава това оценката на хората преди тези скандали, които със сигурност ще им костват много. Така че тук големият въпрос е, че това е със сигурност слаба позиция. Те излизат от провалените преговори за ротация в по-слаба позиция. И в момента очакванията са, че ще има допълнителен срив. Ако хората реагират по същия начин на това, което се случва. Ако е така и вие допускате, че наистина се намалява, нали, подкрепата за тях, какво си представяте след изборите? Ако продължат по три атаки срещу тях на ден, няма, както казах, политическа сила да ги издържи. Те са очевидно ПП, говорим, ДБ имат повече опит вече. Те са бити и все още са живи и мърдат. ПП са като ударени с мокър парцал. Ако не се мобилизират да минимализират щитите в една добра стегната предизборна кампания, изоставането няма накъде да се развива, освен да продължи. Въпросът е те да си поставят реалистични цели за изборите. И това какво означава след изборите? И постигнат. Всичко зависи от това колко депутата ще имат. 63 депутата ми се виждат непостижими на този етап. Ама едно е да имат 50, друго да имат 30. При хипотеза, че правителство може да бъде направено и без тяхното участие, какво би следвало да е според вас така правилното политическо поведение? Аз мисля, че при намалено представителство и при променено обществени настроения ще трябва да се излиза в опозиция, защото ново мнозинство вече виждаме. Днеска нарушиха закона за бюджета, като гласуваха добавки за пенсионерите. Новото мнозинство е очевидно, което се готви да управлява, излиза се в опозиция. А добре де, в случай, че не се случи този сценарий и те не претърпят такива загуби, защото, например, хората са разчели случващото се като активно мероприятие, искат да накажат тези, които са го организирали, и примерно пак имат 63 депутати. Е, това опозиция ли означава да са след изборите или не? При 63-65 депутата може да се опитва някаква подредба, но това пък зависи от неща, които са извън нашия контрол. Да не забравяме, тук сме говорили в това студио, от как войната в Украина, ние не си живеем зад довара. Тази война минава през всички наши вътрешни неща, настроения, дрязги, политически ходове, и там, ако няма пречупване в полза на украинците, и международното настроение, ще, както и вътре в българското обществено настроение, ще работи против енергично проевропейско правителство. И шансовете са, че ще имаме популистко, феодално, отново както беше по времето на Бойко Борисов, и проруско правителство. Добре, благодаря ви. Румяна Коларова, Евгений Дайнов, в опит да анализираме случилото се през последните няколко дни. Останете с това ден.